ще играем Грани и да, така. Roblox, да. Аз съм по телефона. Нека се чуете по какво съм. Тук ще ви зареди по най-бързия начин. Така, искам да ви покажа нещо. От това приложение може да правите всичко. Ето тук. Ето гранката. Така. Сега да ви покажа нещо. Натискате ето това. Ето е цялото семейство. Затова натискате го и спирате. Добре, тази карта значи ще бъдем. Искам да си видя новия скин. Ама аз не следва да си имам снежинка. Ако обичаш, не ме претреща. Три топчета, добре, ще ми стигна. Да, бабата лефтна. Значи бабата лефтна хора. Затова пак можем да спрем, като искаме. Щом има тук двойка, това би е за... няма тук. Повече я пуинг. Ключник, няма да го взема. Добре, ето стопче ми трябва. Има топчета, добре. Така, взимам ги. За всеки случай, защото ние може би ще свършим играта. Добре, ще си го взема. Три топчета още тук някакво. Добре, няма. И ако искате с брат ми да пускам един път едно клипче, няма да пускам. Помислих си, че ти си граница. С това цялвам те. Изцялвам те. Добре, така. Такова още няма. Аз нали си имам такова шаго. Ще оцеля, ако трябва.
Ей! Няма да ми го снимаш. Много ти благодаря, че няма да го снимаш. Аз исках ето да остана. Без това бабата я няма. Добре, чакайте, че хора малко пък стява. И да, вчера не пратих клипче, защото нямах време, дори ми изпадна батерията. Да. Имах проблем с телефона малко. И камерата. Че Коджима бе. Теб Коджима. Човек. Добре, че си стой тук. Ние ще извършим играта. Убил се тоя. Значи няма да ти помага. Така хора спечелих. Може би цялата компания Бабата Левна. И да. Ако аз съм баба, няма да левкам. Ще се правя с едно съм е запил. Или ще си без да убивам. Мога да се... Ти си... Айде. Не исках тук, ама... Окей. Хора! Ето е бабата. Бабата е намерих бабата. Така, чакайте да затворим тази. Да пусна камерите. Така. Ай. Ще ми помогнеш ли? Добре, хора, така. Ще отидем в друга игра. Така, хора, отново се върнахме при топата Грани. Защото, нали, Грани ме уби. И сега отиваме пак в Грани, защото не обичам да ме убива и така нататък. Да. Да ме да е левнала само тази Грани, която сега влизам. Аз обичам всички градите да левкат и да обожавам. Окей, хора. Нека да започваме с тъпата Грани. Така. Грани. Колко страшно. Не ми се започва. Значи. Само да не ми е свършила капа.
О, намерих си. Ай! Добре, баба, съжалявам. Много не съм. Хора малко. Бабката не се маха. Ужас, чакай да видя. То ли още е тук? Чакай тук. Добре. Само бабата да не отпре. Казва той да мен ще ме стре. Нали бе, бабо? Ай! Оф, хороби ме. И това беше от мене играта. Ако искате, последвайте ме в YouTube и ако наистина ви е харесало, последвайте ме. И ето така се казва тази игра. Чакайте да го направя едно червено. Да го видите. Моля ви хора, аз също ще ви последвам. Ето така се казва играта. И ето това. От това излизате. Да, това беше от мене. Ако искате за още такива видеа, последвайте ме. И чао!